Здравейте! Искам да ви покажа страхотен продукт на Балевски и Киров, българска фирма от Трявна, където се произвеждат продукти с 100% българска шипка, както и любимият на всеки шипков мармелад. И аз искам да ви покажа хранителната. Освен това има и брашна и чайчета, а тази госпожа, която ми е поръчала от всички продукти, сега ще и занеса. Този продукт, шипка, цинк, селен и витамин Е, може да ми поръчате по телефона на 0889 89 30 98. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благой в град Лом и изпращам по Еконти Български пощи, който има нужда, може да поръча. Този продукт спомага за повишаване на съпротивителните сили на организма, мощно антиоксидантно действие и за това е необходимо да се приема сутрин и вечер по 2 капсули преди хранене. Мощното антиоксидантно действие спомага също продукта, освен мощното антиоксидантно действие, помага за повишаване на съпротивителни сили на организма, богато съдържание на комплекса от полезни вещества, подсилва, активира имунните функции и защитава организма през есенно-зимния сезон, стимулира имунната система, подобрява възстановителните процеси, насърчава имунния отговор, укрепва сърдечно-съдовата система, подобрява обмяната на веществата, подобрява снабдяването с кислород, подпомага работата на централната нервна система, подмладява и тонизира кожата, спомага за възстановяване от изгаряни, екземи и други кожни проблеми, прави косата здрава, защитава масните киселини в организма, помага оптималното усвояване на витамин А и желязо, също оказва превенция на клетъчните мембрани, подпомага хормоните, е необходимо за нормален цикъл при жените. Този продукт специално е за нормализиране на цикъла при жените и помага да се нормализира тяхната функция. А също съдържа сушен плод от шипка, цинк, селен и витамин Е. Така че поръчайте, мили приятели, имате нужда. Ако имате нужда, поръчайте.